Здравейте! Днеска отново по настояване на диамантина ще ви покажа как се правят дроба. Правя го по такъв начин, че става много крехък и може да се яде много лесно. В миналия клип казах за това, че преди време не обичах сланина, защото е много солена. Поради подобна причина пък не обичах и дроб, защото е много сух. Да. И обаче един приятел, Тодор, ми каза как да си го правя точно така дроба, че да става крехък и да може да се яде много лесно. Естествено в големи количества. Така, ето тук. Това е дроба. Сега го варя на дъската. И... Не, това е далак всъщност. Да, но има и дроб. Ето го дроба тук. Така, и сега ще го нарежа дроба. Ще го направя. Не го цедя от кръвта, между другото. Направо така го слагам. И сега ще го нарежа и ще ви покажа какво правя по-нататък. Така, ето, нарязах дроба. Това е приблизително 1 кг. Винаги си вземам 1 кг, защото първо, че дроба е от този тип храни, които се развалят бързо и го ям фактически на 4 пъти. Някъде до около 2-3 дена е хубаво да се изяде. И тук нарязах 2 глави лук. И сега се прави така. Взима се и смело се слага вътре. Оп, падай бе. И се слага сос. Сосът е много приятен. Чаша червено вино. За любителите. Това е хубаво, между другото. Ще му направя реклама, ако се види. Сирма. Да. Да, хубаво е. Една чаша и се изсипва направо вътре. Там, във всичко. И това е. И се слага на печката. Аз го пускам до края котона направо. Една от тайните е да не се слагат подправки в началото. И никаква сол, никаква сол. Солта се слага после, защото иначе се стяга дроба и не става толкова креха, колкото е по принцип. Ето го, вече е готов. Точно 12 минути съм го варил. Точно 12 минути. И вече е готов. Правя така, между другото. Винаги си вземам малко. То сега има соса, ма ще се махне. Вземам си едно парченце и го пробвам как е станало. Така. Пух, малко пари. Всъщност трябва да е алангле, за да може да се запазят всички хранителни вещества, които са вътре. Там витамини, минерали и каквото друго има. Да, 12 минути го варих. И тук идва момента за слагам му масло. Това е домашно масло, между другото. Някъде около 100 грама е сигурно. Може, освен с вино, също може да се прави и с такова. С бира. Даже с бира май става по-хубаво, отколкото с вино. Добре, момент само. Само момент. Да добера маслото.
И... Оп. Батерията пада. И... Слагам маслото. И... Вече следват подправките. Като поизстине малко, тогава може да се сложи сол, но не трябва да е топло. Подправките са естествено по желание. Аз слагам чубрица. Така смело ръся, защото ми харесва. И червен пипер. Хора, които не тренират, между другото, не трябва да ядат повече от половин килограм дроб на ден. Защото се получава пренасищане на организма с витамини. И не е полезно. Но ако се тренира здравата, няма проблем. И това беше в най-общи линии. Много е лесно и става много вкусно. Жалко, че не можете да го описате. Хайде, хубава вечер от мен. И нещо, което забравих, а е важно. Ако сте го направили както трябва, хубаво алангле, лука, който е вътре, трябва да хрупа. Ако ви харесвате клиповете, абонирайте се отдолу и ме подкрепете по този начин. Хубава вечер!